Това видео ще видите как Павел Колев и Ицака за малко не ми откраднаха Сарона. Как бях на един незабравим и много интересен рожден ден. И дали Ицака се приписва Сарона. Приятно гледане! Приятели, сега тук са на Вера, ние сме тук и сме седи на Вер. Тук имаме още един приятел. С един Вер сме тук. И си им давам да карат малко самолета, защото да пробват да видят малко какво е на тока. Его той даде всеки. Не дей, че тъй няколко човека паднаха. Сега, как се кара? Стой, да ти обясня. Това маха ли си? Махаш степенката. Така. Палиш и има само газ и спирачка. Кое е газта? Той е газта, бутни леко, сега съм те пуснал на еко. Ако пукнеш ето и копче, виж бутни леко, да видиш колко по-може. Да, добре. Дай на еко. Е, тук за контента. Че съм карал малко мотор. Мале хора, Ицака ми открадна Сарона, нямам думи просто. Сега ще замени. Спорт, дай спорт. Да бе, спорт се отрепа. Няма. Виж, просто по-леко, по-леко. Бобе, откраднах си колело. Да си правя кръгчета тук. Абонирайте за канала на Пича. Да стане голям ютубър. 100к. До година по това време, до година по това време 10к да има. До година 100к. Ще ми се карате ли? Дами и господа. Ако падне мъжа ви с Сарона? Аз очаквам да падне мъжът ми с... Той каза мъжът ви. Аз смятам, че нашият общ мъж евентуално ще се пребие, но ние нямаме проблем с това. Всички заедно можем да му се смеем задружно. А и между другото те казаха, че е дебел. Нямам търпение да дойде и да разбере. И че малко смърди казаха също. Смърди? Това мисля, че и аз го чух, да. Гришо, ти ще ми се съртиш ли? Гришо ти обърна гръб много сериозно. Тук сега ще падна в храст. За контент. Много добра моторчка. Ицака прави кръгче, така ще заглавят. Ицака прави кръгче с мотора. Добре. Падна ли? Да, ще падна, бе. Развалихме прическата. Видяхме с Павел Колев и Ицака, отидох на един много хубав рожден ден на една много добра моя приятелка, именно Тонито, на който просто се разбихме, беше много забавно и ще ви оставям директно да гледате и да видите какво се случи на там. Така, тук може да видите гладниците. Тук може да видите най-добрия барман. Пък тук мога да снимам най-големите. Тук другите. Ето тук бекстейдж. Името искам само да снимаш. Това е моята чаша. Ага, със сърчице. От тия тон. Тук са с Маринчо. Ицека, вече ми се разсърди. Главният герой във втория ми клип. Тони, кажи нещо. Нещо. Добре се чувствам, че съм на 18. Също нищо. Как е на 18? По-различно ли? Много. Тук съм пораснала. По-яко ли? Много яко. Всеки, който го питам как е на 18, казва също като на 17. Чувствам се легална. Давай. Това е гениално. Ако ти влюби едната страна, е супер. Си много умна, бе. This is Elon Musk. Тези деваци ще играят някаква игра.
много дива, не ги знам. Пълно и с бира, нали? Бира и топчи, хвърляш и къде това е. Ако оцелиш, не пиеш. Обаче ако не оцелиш, пиеш. Цялата чаша? Да. Ама ви някои ги пълнихте догоре, бе? Не, ама горе-долу наравно гледаме. Гледаме горе-долу наравно. Какво ще правиш, Тони? Трябва да скажем спъче! Пута с паруховия мост. Яна! Моля да кажеш. Яна ли това че става? Meanwhile. Така, приятели, в крайна сметка, аз съм и Кришо сме единствените си трезвени. Да му пия! Ай, за клипа, кой ще кажем, че се напи най-много? No. Значи само да го видите. Ето го. Кари, помахай на камерата. Стига, маха, стига. Малко положението е. Така, приятели, ако ви е харесал този клип, бих оценил, ако оставите по един лайк и един коментар. А пък ако не ви, може да напишете какво не ви е харесало и да оставите палче надолу. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим скоро. Чао! Мале, ако не е било пуснато GoPro-то... Има 2 часа тогава, 6 часа. А ти имаш и GoPro? Вземете да се приберете.